Понякога предметите в магазина ме карат да се замисля. Не само как са изработени, а какво излъчват. Днес ви показвам една специална серия – бронзови животни. Не са просто статуетки. Всяко едно има присъствие, характер. Лъвът стои царствено, сякаш не се интересува от нищо. Глиганите винаги готови да се хвърлят напред. Мечката е тук, голяма, мощна и абсолютно на място. Носорогът суров, сериозен и непоколебим. Хипопотамът малко недоверчив и справо. Слонът мъдър, спокоен, знае нещо. Жабата просто наблюдава с едно око. А зайците, те не чакат, те са готови за движение. Понякога си мисля, ако трябваше да избера едно от тях, кое щеше да ме представя най-добре. А ти? Кажи ми в коментар, кое животно си ти? И не забравяй да ме последваш.